Аз съм Маника, това е Gamebox 2, тук сме в Ironcraft. Ще правим скин евент. Да видим кой ще мине и кой не. Окей, ти казваш кой скин те кефи. Значи, брой горе колко места са? 1, 2, 3, 4, 5. Тук са 6. Един трябва да отпадне, другите минават. То ме кефи. Минаваш. Не ме кефи. Избери който не те кефи. Ето съм. Ето зомби, ето. Сори, майна. Пускам ги. Не бе! Уния не са мейки казани. Гледай го. Те да ходят нагоре. Той няма да мине. Всичките минавате. Бе, аз да го правя. Нема чупиш. Гледай как ги остава. Така да можат да оставят табелка и да четат. Аре скачи. Окей, снекаш. Айде влизайте, бе. Теги, как се тъп? Чакай. Кой не те кефи? Чакай, 1, 2, 3, 4. Не, ето, че не. Ето. Ето, доктора ли, какъв е там? Почи. Окей, пиши му по скайпа. Ти супермен. Минаваш. И аз ще пиша да че минават. Не прави тъй. Напиши му на една табелка, че не минава. Наградата е 55 000. Второ место 5 000. Или 1000, не знам колко ще дам. Опа. Чакай. Аре. Чакай, гледай какви табели. Дай да продължават. С черно стъкло. Чакай, един го няма. Какво става са? Какво става са, бе? Влизай ти! Влизай, ма! Гирал! Влизай! Аре. И та. Чакай са. Един трябва да отпадне. Аз залагам на Гирауп. Айде, не минаваш, че ме дразниш. Пиши на... Ама вземи табелка, чакай. Не троши. Минаваш. Там. Така къде тръгна, бе? Бързо да не дойда наче на халница. Така. И тримата с почти еднакъв скин. Той е Супермен, да ме да го махам ли? Ти решаваш, Не минаваш. Давай, пускай. Окей, чакай. То не го пускаме. Чакай, аз нарочно го направих отгоре така, защото на финиша трябва да му пиша. Благодаря, че участва тук. Чакай, аз ще реша тази битка. Той е царият. Не, чакай. Де ги бе, доктора? Гледай, какво гледат и двамата там? Чакай, бе, аз се обърках нещо. Чакай, ако искат мир, по 25 000 дълът. Пак то телефон. Чакай, бокс, какво каза? Бажа. Абе, ето царият да бие. Чакай. Така. И тя какво са се наврели тука? Аз съм за царя. Царя минава. Не ме кефи толкова скина му на царя.
Мали, то много ме дразни. О, помощ. Царе пише да. Айде бе, то не гледа ли чата? Абе. И на... Сега 25 000 на бокс. Как се гейле? Кой мина пред мен, бе? Човек, нещо се лаги или какво става? Я как му каже Антоника? Пай. О, шит. Пусни фойерверки, бе. Що? Аре на малко на PvP. О, да. Аре заебаваме ги тук и тръгвам. Стиги. Ела на хоум. В смисъл на плот ми. О. Аз взимаме си само It's a World. Рес. Ще кихна. И болен ли си? Май, да, не знам. Ей, остави малко и на мене с World. В смисъл, имаме още, ама те в другия хоум. А не ми се ходи чак до другия хоум. Знаеш къде е другия хоум? Чак до другия хоум. Чакай, аз нямам панталони. С It's a World ли си? Не, искам в клетката. Яде малко причка. Какво искаш? Причка. Окей. То само за билдър ми звъни, човек. Какво ще дам 1 милион? Имаш ли леко теб? Да, да. И аз съм с толкова. Чакай хора до плотно и да намеря храна. Когато ти кажа пишеш War PvP клетка, пишеш, чули? Чули, бе? Да. Не аз да съм там, а ти да не си там. Чу? Да. Аз ще имам. Аре, отивай. Готово. О, има един, къде ще се го снимам. Клетка. Човек не мога да пише клетка, сори. Където? Ти. Еле. Взех неща. Взех му всичко, което бе. Ходил хома и гръща. О, не. Вземи ги, да. Още ги тука да мръд. О, легендарските метна. Ела на War PvP, тук на клетка никой не иска. Чуй, пиши тъпа хере и ника и те като пишат тъпа цепт. Няма тази команда. Има тъпа хере. Какво? Тъпа хере! Тъпа Ей, има някакъв! Абе, човек, кой гледаш бе, спиш ли? На клетка майче няма аре на PvP, защото там са много. Още ли ще имаш? Да бе. Учеме ли на PvP? Да, ще Направо излизам, чули? Искам да взимам глава. Ти